Здравейте и добре дошли в канала на Буркан VN. В днешното видео ще ви покажа как да управляваме спрайт с помощта на клавишите от клавиатурата. Първо отварям Scratch, добавяме героят ни и добавяме и един фон. Ще добавим и предметите, които Аби ще събира. Да направим на български. Така, сега първо трябва да направим, когато знамето е щракнато, винаги, ако тогава от сетива клавиш еди кой натиснат, избираме от движение, трябва да сложим обърни се в посока еди си коя, премести се с еди си колко стъпки. Да ги направим на 3. Така, когато клавиш стрелка нагоре е натиснат, тук трябва стрелката да сочи естествено нагоре. И това го копираме. Сега да направим стрелката надолу. Стрелката надолу, значи трябва и тази стрелка да сочи надолу. Така. Да направим дясна стрелка. Тук стрелката трябва да сочи надясно. Да направим и лявата стрелка, която сочи наляво. И това е кодът, но това е кодът за клавишите, но за контролиране на Аби, но трябва и топчетата да ги направим. Нека да направим обаче променливата точки. И винаги, когато имаме променлива, да знаете, че трябва винаги в началото на играта да се зануляват. И сега да направим топчетата. Когато знамето е щракнато, тогава да се покажат на случайна позиция, отиват на случайна позиция и винаги, ако допира ли Аби, тогава топчето да се скрие и да промени точки с 1. Правиме защо промени точки с 1 не е най-отгоре, ами защото може да бъгне играта и да добави няколко точки повече. Така най-добре се получава, да знаете. Сега ще ви покажа. По този начин копираме всички други топчета. Така. И последното така. Нека малко да ги променим, да не са съвсем еднакви. И нека да видим какво сме направили. Ето, както виждате, играта ни работи. Така се прави игра с управляване на клавиши и събиране на предмети. Следете канала, защото пускам и следващото видео, в което ще направим още няколко неща на играта, за да изглежда по-добре. Това е видеото за днес. Чао!